Здравейте, Ахмед Мерчев съм от Alieno. В това видео ще ви покажа как да се инсталирате Trust Wallet. И това реално представлява първа стъпка от поредицата ни създаване на криптопортфел с криптосметка за Alieno токена в криптопортфела Trust Wallet. Като тази поредица във вид на статия с подробни инструкции стъпка по стъпка, може да откриете в уебсайта ни в меню токен под меню Trust Wallet. За да достъпите сайта на Alieno, отваряте браузъра на мобилния си телефон. В полето му за търсене написвате адреса му, който е alieno.io. Штракате върху бутона за търсене наличен в долния десен ъгъл и така достъпвате сайта на Alieno. По подразбиране сайта на Alieno се отваря на английски език. Ако искате да превключите на български език, това може да направите от менюто му. За целта штракта върху трите чертички налични в горния десен ъгъл на уебсайта, за да отворите, за да ви се разгъне мобилното меню. Оттам штракта върху българското знаме, иконата с българското знаме. И след което ще ви зареди българската версия на уебсайта. В нея, като казах, за да разгънете менюто, штракта върху трите хоризонтални линии, налични в горния десен ъгъл. Оттам избирате меню токен, штракта върху меню токен, при което ще ви се отвори под менюто. Скролвате надолу, за да видите всички под менюто, които са налични в меню токен. И в случая штракаме върху меню Trust Wallet. Когато направим това нещо, ни се отваря началния екран от поредицата създаване на крипто портфел с криптосметка за Alieno токен в Trust Wallet. И в долната част на тази страница са връзки към отделните стъпки. В случая в това видео ще бъде показана стъпка 1, а именно инсталиране на Trust Wallet. Ако штракнем, виждате върху тази стъпка се зареждат подробните инструкции как да се инсталирате Trust Wallet. И именно тази стъпка ще разгледаме в това видео. За да инсталираме Trust Wallet, може да го направим по два начина. Чрез магазина за приложения, за мобилни приложения на телефона ни или директно с връзка през уебсайта на Trust Wallet. В случая разполагаме с Android базиран телефон и инсталацията ще бъде върху него. Пояснявам, че Trust Wallet е мобилно приложение, налично за Android и iOS операционни системи и предвид това може да се инсталира и използва на съвместими Android и iPhone мобилни устройства, като мобилни телефони, смартфони. Като за да може да го използваме, ако все още го нямаме инсталирано, трябва да си го инсталираме на мобилния ни телефон. Това може да направиме от магазина за приложения на телефони. Казахме, нашия телефон е Android базиран и това е Google Play. Ако разполагаме с iOS базиран телефон, това е App Store, т.е. неговия магазин за мобилни приложения. Също така имаме и връзка за инсталиране на Trust Wallet от уебсайта на приложението. Съответно, за да инсталираме Trust Wallet от магазина за приложения на телефона си, трябва да штракнем върху и да отворим магазина му, откъдето се инсталират мобилните приложения.
В случая трябва да го намерим в списъка с приложения. В случая на нашия телефон казахме, че това е Google Play. Така че първата стъпка е да намерим иконата на Google Play и да щракнем върху нея, за да ни се отвори магазина за мобилни приложения. Инсталиране на мобилни приложения. Там в полето му за търсене, т.е. в горния му ляв ъгъл, щракваме върху символа за икона, върху символа за лупа, върху иконата с лупа. И в отварени са полето за търсене, където пишем на английски език Trust Wallet. Trust Wallet. Съответно, след това щракаме върху в долния десен ъгъл на телефона, върху символа лупа, за да задействам процеса на търсене, при което ни се отваря като първи резултат, нали, ако сме написали правилно от Trust Wallet, ни се отваря прозореца, от който може да се инсталираме приложението. За да го инсталираме, щракаме върху зеления бутон Инсталиране, на английски той ще бъде инсталл, като надпис, за да инсталираме приложението и съответно след като щракнем върху него, изчакваме няколко секунди, докато приложението се инсталира, може да видим, нали, напредъка в процеса на инсталиране. Вижте, вече е 76%. Като реално, за да го инсталираме, трябва да имаме активирана интернет връзка на телефона си, без значение ли през мобилни оператори, т.е. Wi-Fi мрежа. След изтеглянето, то започва да се инсталира самото приложение. Виждате този напредък и когато то е готово, виждаме, че мобилният телефон сигнализира, че приложението е вече инсталирано. За да го отворим, може директно да щракнем върху бутона Open, т.е. бутон отваряне, за да отворим инсталираното приложение. Ето, когато щракнем върху приложението, ни се появява началния екран на Trust Wallet, където може да си създадем криптосметка, като това ще бъде разгледано в отделно видео, като втора стъпка. Целта на това видео беше да ви покажа как се инсталира Trust Wallet. След като приложението вече ви е инсталирано, може да го намерите в списъка с инсталирани приложения и да преместите иконата му на работния си плот, за да може по-лесно да стартирате приложението. Ето вече изкарахме икона с Trust Wallet на работния плот. За да стартираме приложението, щракаме върху иконата, като казахме, че тези стъпки ще бъдат разгледани допълнително. Освен от електронния магазин, може да инсталираме приложението и от сайта на приложението, което е Trust Wallet. trustwallet.com. Но по същия начин отваряме го в браузъра. И съответно там, за да инсталираме приложението, щракаме върху версията на телефона ни, в случая Get It On Google Play. И ето, ни се отваря същия прозорец, откъдето може да инсталираме приложението. Вече то е инсталирано и затова виждаме директно опцията за отваряне, но ако не го бяхме инсталирали, ще да се заради първоначалния прозорец с бутон за инсталиране на приложението. Това беше демонстрация за инсталирането на Trust Wallet, мобилното приложение, в което ще може да си създадете криптосметка, в която да се добавите Alieno токена, криптовалута Alieno токен и след поръчка да ви го изпратим в тази криптосметка.